Премерът на Япония Шиндзо Абе заяви, че той и американския президент Доналд Тръмп са се договорили да поддържат близък контакт по въпросите засягащи действията на Северна Корея. Абе каза пред репортери, че след проведен разговор с Тръмп по телефона, той го е уверил, че разглежда всички опции за действия по отношение на заплахата от Пхенян. Напрежението на Корейския полуостров се повиши драстично заради ракетните и ядрените изпитания на Северна Корея, които принудиха Съединените щати да изпратят в района бойна група от кораби, водена от самолетоносача Карл Винсън. Северна Корея веднага предупреди, че може да потопи кораба. Два японски разрушителя се присъединиха към бойната група на американския самолетоносач в знак на солидарност с позицията на Съединените щати.